секунда. Какво се прави сега? Чакай, аз да видя. Да взема уния скърти и там детства, да не се снимат. Ти страхи ли? Кивчи! Какво ще направим сега? Кой го измислил това нещо? То той се разплавите. То горкото дете се изплаши са. Той? Чакай да се кои сме така. Ай, снимам. На здраве. Аз съм чучуто. Бащата снима. Ако тръгне към пятистелия, не са по тях. Ти като чеки какво пишеш? Аз не съм търкаля. Да извадам? Май са търкаляш, да. Търкаляш, да. Само питката така. Иво на времето, като се роди, Иво, като почне да вари търкалите ли такова? Ама не сме снимали, една обикновена питка. Правите ли не сме снимали? Ей. Македония не правите така, бе? Дай Не знам. да я Я пладеците. да падне на тази страна. Опа! Тя на Карецка не ще падне. Още един път. Да, 5 пъти. Озаме ли хвали, госта? Сечено. Айде, търку! Айде да си вземеш питката. Айде, Шоши. Айде, мами. Ау! Айде. То горкото не знае какво става за Мили. върти китката. Айде. Браво! Ай, Айде, мами. айде. Айде, мами. Айде. Айде, же. Айде, мами. Ето на Ивито. Ау. Я кажа ти, ау. Дай следващото. Ау. Купчо. Ау. Да. Прошло. Я, дайте. Дай се чупи, бе. Солете ли отгоре, бе? Тартонки кози. Ама прибери се малко ръката. Ивчи. Мам. Ага, и тя се го напътва в устата. Айде да видим какво ще хване. Не отива сега към Аз пятистелия. знаеш кой ще хване? Аз да ти кажа, не? Или химкала, или ще хване ножичката. Виж какво е матка, виж. Айде, тати. Айде, тати. Айде, зайко. Иви, виж, мами, какво има там? Иви, виж тук. Виждаш така. Айде, тати. Айде, мами, какво има там? Айде, Ебота. айде, мами, какво има там? Айде, вземи си парите, да. Айде, мами. Айде, Дай тати. на мама. Дай на мама. Дете да видим какво ще стане. Айде, Дай на мами. мама. Ама де да сочите, бе, да видим тя какво ще стане. Айде. Какво сочите? Айде, мами. Да, Шоши. мами, айде, няма, айде. Шоши. Айде, вземи. Айде, тати. Нищо, бе, с тя скромничка. Айде, зайчето ми там. Айде, какво ще вземеш? Айде, тати. Иви, виж какво има там. Айде, че свърши паметта, Иви. Айде, какво ще вземе Ивито? Айде. Айде. Камерата. Камерата не искаш? Иви, Айде, виж зайчо. какво има тук. Я виж. Не напреди да видим. Я виж колко работи има тук. Какво ще си вземеш? Така, и още една будни лекичка. Химкалка не ще вземе. Чакай да видим какво ще вземем тя. Не се според, че кой ще вземе. Химкала ще си вземе. И мърсата. Какво ще вземеш? Ебе. Колко има там, бе, тати? Слаших ти го детето, бе. Дай на мама. Чува, хуш. Какво, тати? Няма, Айде. тати. Това горкото вече пусна. Дай на мама. Абе, тихо, бе, стига стои, дай на мама, бе. Айде. Браво. Да, ама тази стотинка е отказ. Та стотинка е от казино. Ама и другата, виж, долар ще взима. Браво! Видя ли стотинките? Така, виждаш къде ни ги слагаш! Абе, знае, пари, кай пари Ще си играем, Браво. ще прави. Айде, аз. Браво, виж как знае, гледай, двете заедно ги стават. И бе. Браво! Шоши.
Какво летете? Чекай, не я вика да снимам. Иве! Нищо друго не взима обаче. Само това. Стинките. Стинките. Значи скромна ще е. Иве! Щом на стинка ще се фърля. Няма се фърля на майка си, значи. Да. Какво ще Аз се взема? снимай ми, аз ако бях Има ще да взема първото чипкал. кърден. Да. Аз ще паза маста. Иглата гледай. Махнете си го оттам. Чай да вземе така да се облее.